Такава ти ги убива. Потрясаващ случай на агресия след отправена забележка в Пловдив. 4 мъже са с счупени ребра, синини и контузии след побой, за който твърдят, че е извършен от охранители. Пострадалите са подали жалби, а извършителите се издирват. Може да зареси двигател. Не знаеш, че реагира така грубо. И се оказа, че той си измъкна с една тръба от колата с един спрей и почва тук да ме заплашва. Много говорят, много и лаят, ма на основа на кво? Много са зъбят, много са правят, виждат ме хвърлят твърд много. Много са шматки, много са фейк, ще останат капот. Ти са заучени рими си, брат, аз текста си го пиша на сляпо. Ей, кучета мръсни, ей, са ще бъдете разкрити. Курвите ви с нас са пред това да духат са много навити. Викали сте всичките, какво ми се правите на бандити? Като ни видите подминате, главите в земята забити. Търция чак, без коса и пред това ме рише. Правим са на тега, фама от мен искал да припише. Брате са така, за да сикат мен ти трябва скил. Пари ли имаш вепаляк, видяхте да бачкаш на гол грил. Болен? Какво каза? И се започва акция Респект. Тежки нокаути една седмица без причина. Изхвърляни през тераса, чупени на телевизор главата и курмата вече спира да е гекстер. Калата е набита и всички оставате потресени. Няма продуценти, брат, всички ще бъдете обесени. Стой се стъкнат в 2015-та, мама ти ухапана. Ня жена, щото си шматка и то нацакана. Тия дето бяха лаут, изведнъж са на мют. Мисли косата, че нещо е мазна веселски капут. С тия барове жива гръмна, се едно сте барут. Говореше за мен, днеска май си леко подут. И сега казвай да викаме линейка. Искаш от нас да намажеш, ти си като копейка. Чуеш го това нещо и май нещо са фейка. Слушах малко в твоята да и дам ли таблетка. Убит ли си бе, брат ми казвай бързо какво ще правим. Знам, че си бълъка, ма това за теб май е файн. Празни приказки въртиш, затварям аре бай. Срещу мене няма как, за мен си като флайн. Скалата пак ви пръснахме панера, мърши. Не можете като нас, няма как да не стъпите. Вие сте смешни, палапчици. Ай, да задърпате.